Здравейте, уважаеми зрители на БНТ! Аз съм Пламски и днес ще си говорим за касовите бележки. Да, знам, че звучи странно, но ако се замислите, това отдавна не са просто хартийки. Това са едни малки бели документи, които ни учат на ценен житейски урок, като нагледно ни дават да разберем, че всичко в живота е преходно. Ако вчера за едни пари си можел да отидеш на двудневна екскурзия до Гърция, то днес за същите можеш да си купиш череши. Да, ще трябва да добавиш малко, но пък екскурзиите идват и си отиват, докато черешите са истинска инвестиция. Нещо малко като криптовалута. Купуваш, продаваш и докато се усетиш, вече си чукнал първия милион. Едно време хората са си водили дневници от живелица. Днес вече започваме да си водим касови бележки. Друго е. Представете си само с каква гордост след години ще отворите албума с касови бележки, ще се обърнете към внуците си, ще засучете побелелия си мустак и важно ще кажете: дядо ви може и да не беше богат, но веднъж си купи череши, които не бяха на промоция. Стигнали сме до момент, в който човек не разглежда касовата бележка, за да види колко е платил, а за да разбере кой е. Аз ли взех тази моцарела? Кога се превърнах в такъв човек? Ами да, касовата бележка не е просто списък с продукти, тя е психологически профил. Ето, например, купил си хляб, яйца, кисело мляко. По-скоро си психически уравновесен човек. Можеше да не се глезиш с кисело мляко, но все пак минаваш за нормален човек. Има обаче и съвсем друга ситуация. Вадиш касовата бележка и под газираната вода. То баба ти само газирана вода е пила, айде, нали е вода? Минава. Но под нея бил шамфастък. Това ти ли си? Да не би нещо да си почнал да медитираш? Касиерките в магазин вече трябва да минават през курс. Как да връчват касовата бележка, така че да нанесат колкото се може по-малко психологически травми. Ма не можеш просто да подадеш бележката рязко. Човекът отсреща може да има семейство. Трябва подготовка. Първо, зрителен контакт. После категорично, след като човекът си е дал сметка, че му влизате в положението, казвате: господине, не падайте духом. Ще се справим с това заедно. След което бележката се подава бавно, като медицински резултати. И клиентът започва да я чете внимателно, все едно отваря писмо от съдебен изпълнител. Някои касиерки вече са отработили механизъм, по който бързо засичат промоционалните стоки, които са били закупени, и омекотяват удара с: ами поне бананите бяха на промоция. Според мен скоро до касите трябва да има отделна стая за емоционално възстановяване. Влизаш, сядаш, получаваш вода, някой ти държи ръката и казва: никой не беше подготвен за тези цени. А най-интересното е, че в периода около и след приемането на еврото, някои цени сякаш решиха да не чакат Европа, те станаха Европа. Даже бих казал, че някои продукти вече живеят във Франция. Най-накрая получаваме отговор на един въпрос, който големият Тодор Колев зададе преди много години. Как ще ги стигнем? Отговорът идва във вид на касова бележка, която ти казва, че не само сме ги стигнали, ние направо, в много отношения, направо сме ги задминали. Добре, че Дара спечели Евровизия. И тук отварям една скоба. Браво на Дара! Свръхкласно представяне! Затварям скобата. Добре, че Дара спечели Евровизията, сега поне за една година ще сме истински европейци. Което може да означава, че ще приравним цените с техните и ще трябва да понамалим цената на маслото, защото в момента някои продукти не просто са европейски, те са минали Швейцария и даже са тръгнали към Дубай. Това беше всичко от мен, уважаеми зрители. Сега отивам да си налея една газирана вода, защото мога да си го позволя.